Чакай на скорост. Чакай. Нищо. Няма нищо. Става на скорост, да може да се спава. Давай. Ето той би искаш да дигне. Чакай толкова бомба. Но освободите от скорост да е по-лесно. Нека да е гадно. Толкова трябва да е висока. Малко това. Сега го покажем. Ще направя да я подложим. Дай машината. Дай! Седиш ли ще да спидеш? Чай, добре. Направо те и подлагай. Чакай сега. Трябва да въже, чакай. Чакай се, значката ще отрежем две трупчета. Трябва да я подсигурим, бе. Да. Чакай там, бе. Чакай. Да, чакай малко. Някой има ли тук кола, бе? Аз казах, че там е най-добре. Чакай да ме опрети, моля се. Сега къса. Там ще има тампон. Сега къса, нека да. Пустай га, тя готова.